Здравейте ви, бокс! Аз съм Minecraft 2.6 и сега ще ви покажа как да си сложите програмата Optifine, за да си премахнете лага. Значи пишете в Optifine. И тук малко по-надолу ще ви изпише Optifine 1.2.5 mod Minecraft. Цъкнете върху него. Така. Като го отворите, тук ще ви изпише така, нали, тези работи. Вие давате още надолу и теглите тук, ще ви изпише High Bis Mod. Теглите това. Така, сега тук ще ви изпише Please Wait. Ще трябва да изчакате 5 секунди. Чакаме. Така, цъкнете Skipad. И тук ще изпише Download Optifine 1.2.5. Цъкнете го. Така. И ето тук ще ви излезе Optifine. Така, може тук да затворите вече там Google или каквото ползвате. После влезете в изпълнение или Run, AppData, %, отваряте го с, нали? Minecraft, тук bin, Minecraft, така Minecraft, го отваряме с WinRAR. Minecraft с WinRAR архив. Ако тук имате триете папка Metainf, аз съм я изтрил. Тук наместено тук. И от тук копирате всичките файлове и ги поставяте тук. После тук ще ви изпише там, нали, какво искате. Цъкате OK. Тук, нали, затваряте тези файлове и влизате в Minecraft и сте готови. Добре, чао за сега от мен. Това беше всичко.